Здравейте, хора! Аз съм Viper Boy, тук с мене Кристиан Петров, Стив Зиро. Пускаме пропадното село. Извинете за... Аз гледах това клип. Извинете за шума, просто сме в клас в момента. Добре. Защо влизам така? И Стив Зиро не знае защо не може да влезе в форумда. Ето го! И сега Стив Зиро се Пак ми лагва. спамва. Ето го Стив Зиро. Единия кон е на него, да не се очудвате. Чакайте. Да, ето тук. Единия кон е негов, другия е мой, защо така? Не мислете, че X-Viper е луд, за да има два клона. Да. И моето легло е тук до печката и до workbench, а твоята там. Ма там са ти всичко. Iron 99+. Ма защо са го направили в новия апдейт така? Това е много тъпо, 99+. Не знаем защо са го направили така. И това е лошо. Ай да, тук както гледате, кафявата вълна ни се махнала, не знам къде е отишла. Я ела за малко. Сега ще направим брони. Тук сложих 2 казана. Извинете за шума. Ние сме в клас. Да. Помолихме ги другите хора, що да намалят, но те не казаха, че не искат. И може повечето клипове да са с него, не знам как ще се получат нещата, защото не знам просто, той... X-Viper, виж, направих магия! Раба! Тан-тан-тан! Аз видях едно зомби с Айрон, ти не го ли уби? Не. Еми... Айде сега да отидем в мината, дам ти една кирка. Къде си, бе? Майнак. Тук в миналия клип ни гръмна крипър, май, не помня много. Така. Аре, идвай, аз ще взема моя кон. Когато ти дам Айрон неща. Искаш ли лопата? Не. Ти си вземи за тебе. Аз имам два меча, Айрон меча. What the fuck? Вижте ги. Тук как е гръмнал крипъра. Ние гръмнахме къщата. Ние играем също, когато... Аз по крипър, да, верно, че ние играхме и се стреляхме. Уби овцата. Що не си взе коня, бе? Отивам да го взема. Ти стой тук и да чакай. Аз съм по-бърз от тебе. Чакай малко, ще ги трябва и... Не, имам коня. Те сега не случи. Миналата версия беше... По-хубава. Не, по-тъпа беше. Аз имам картофи, ти искаш? Чакай, я тук. Не, това си мислих тук за Айрон. Не ми трябва картоф. Ела. Айде, ела е педал. Ай сега. Сами въже и го издърпай. То се може. Мамка му на тъпия кон. Само ако може да ми кажете как да снимам повече от 10 минути, защото не ми дава. Аз знам. Моя кон не мога да се качвам на него.
ще пътуваме така. Пеш. А да бе, коня. Аз няма да си взема малко. Аз ще си го взема. Нещо му е станало и... О, тук има кол. Ела да го обереш. Мамка му на коня. И дам. Бега. Къде се чуе? От вода трудно се... Беги. Чакай, бе. Майка. Ай, коня ще ми умре, бе. Мамка му. Какво е? Коня ми умира. Коня ми умра. Вземи нещата му. О, сега трябва нов кон. Ами вземи моя. А, супер. Thank you. Аре, идвай. Натам. Чакай малко да си взема картоф. Защо ми биеш? Ама айде, защото трябва да спираме клипа, бе. Сега 7 картофи остават. Ако искаш да имаме храна и той изпече. Еми, ние имаме 99 хляб, ма нищо. О, защо ми бъгва, бе, човек? Да не от те... Аз пътешкото налягане. Шака. В тия 4 картофи ще ги остава. Идва Ексвайпър. Ама ти нали си Ексвайпър кола? Майка кола ще не караш. Какво? Ти нали си Ексвайпър кола? Майка кола ще не караш. Каква кола, бе, ма умник? Ексвайпър. Това не е... Каква кола те гони и тебе? Сега къде отиде? За тебе съм да. Аре, идвай. Аз ще лепна за малко. Ето ние след малко ще спираме клипа, няма за какво. Що ще лепваш? Няма използваш никакъв хак. Айде! За какво ти? За паушенка! За какво ти е полушенка? И за храна също. Аз ще дам от моята. Да, бе! Той е хляб. Да ти хлебът. Аре, идвай. Аре, да ти дам ли? Не, аз имам изпечен картоф. 7 или 8. Лава! Аз не взех айрена. А, не. В мене. Чакай малко. Имам идея. Вече може по-често да качвам клиповете. Да, защото... Не знам, после след 1-2 часа. Или не знам. След следващото междучасие може да кача още. Чакай малко. Ексвайпър, даваш ли? Малка му, Даваш ли да ти дам името? Да ти дам името. Крипър, мамка му. Фак! Биго, имаш Iron Match. Пънах по вода! Пънам! Не! Вода! Мамка му! Ком всичко ни замина. Аз се лепвам и идвам. Сигурно... Ще включа едно приложение, където да не умираме с криси. Да. Не. Няма включваш нищо. Давай. Саше! Престани, това е като чит. Добре, няма да читвам. Обещавам. Няма нищо да правиш от хака. Защото иначе ще започна да се бием. Дами и господа, Ексвайпър бой. О, ето ми ги всичките неща. Здравейте, хора. И здравейте, пай! И сега ще ходим... Стив, Зиро, пицата. Взимам всичко на всички неща. О, лък, всичко. Мамка му.
Viper. И тук до мен един крипър. Лата! Той е един. Екс-Вайпър, къде си? Екс-Вайпър! Чуваш ли ме, бе? О, скелет! Макс е! И до тук.